Третото място е за новата болест, предизвикана от липсата на вода в ромския квартал Столипиново. Много течност. Чиста вода отива, пак искат да плащаме вода. Да им се чудиш на тези роми. Веднъж се оплакват, че течността е много, друг път... Лошо е. Скучно е без вода. Ах, тази вода! Хем добра, хем лоша. Децата всичките на водата играят. Разболяха. Децата станаха вирус. Румба Столипиново се е напълнило с малки чорляви вирусчета. Така е, понеже зимата не ходят с чехълчета и от нослетата им висят амебички. Децата всичките на водата играят. Разболяха. Децата станаха вирус. Станаха терпикулоз. Какво са станали? Станаха терпикулоз. Това сигурно е някакъв нов щам. Станаха терпикулоз. По-добре терпекулоз, отколкото... Сребърен медал печели словоохотливия зрител на Милен Цветков. Чувате ли ме? Да. Здравейте. Здравей. Здрасти. Този зрител май просто имаше нужда да каже здрасти на някого. Нищо повече. Спокойно, има и още, но не му е дошло времето. Чакам. Какво чакате? Да бъда включен. Включен сте. Добре. И пак продължавате да чакате. И какво да правя? Когато бях втори клас, Мария и аз така се обаждах на едно момиче, което харесвах. Звънях, чаках малко, после още малко и накрая затварях. Румене, това ти ли си бил? И какво да правя? Говорете! Гледам те колко си красив. Кажи! Ами той си го каза, а не като мен, дето така и не се престраших на времето. Гледам те колко си красив. От първото място за месец април ще си припомним как се решават съдебните спорове в някои краища на България. Този път екипът на съдебен спор отиде в Лом с поредния нежелан зет. Вижте как ги посрещнаха. Имаш. Какво стана сега? Не е търсене, нещо ти кажа. Защо? Как защо? Ударим. Абе, и чай тук, махай се тук, бе! И чай, успокойте се, госпожо, успокойте се. Абе, къде са сега? Вие майка на Жана ли сте? Вие сте майката на Жана ли? Вие сте неговата тъща. Защо го посрещнете с легенда? Как защо? За да го изпере. Тя е пияна, вижте в очите. Той се кой е пияна? се кръви на лудещото удара. Направо го изцентрофугираха набързо. Щафетата, т.е. легенът, бе поет от сестрата на Стефка, а тя докопа друго оръжие на труда. Успокойте се. Моля ви се, успокойте се. Жоро Игнатов предпазливо напусна бойното поле, защото усети, че може и той да отнесе някоя лопата. Нека да поговорим. Стрескате децата. Стрескате децата, успокойте се. Децата стрескат, а зетия само го треска. Стрескате децата, успокойте се. Тя може да е артистка, но легенът играе повече от нея. И докато легенът продължи да играе главна роля, лопатата беше заменена с кол. Не дейте. Ама не го... Погледни я само. Атлетична като Сергей Бубка. И че връста като монах от манастира Шаолин. Бронзовите медали отиват при апетитния ромски евровод. Къде дойдоха тия кебабчета и кюфтета днес тук в Махла? Кебапи? Те са от БСП-то ги дойдоха. От БСП-то ги дойдоха. Много ясно, че не са се донесли сами. Раздават на бедните и на таковата. Мария, като гледам тези избори са яко претаковани. Но имаше и роми, чието евроапетити бяха малко по-така. Вие знаете ли, момчета, какво избираме днес? Секс. Моля? Секс. Това избираме. А вие знаете ли? Секс. Те това ромите го избират всеки ден, по много пъти. Не само на избори. Вие знаете ли, момчета, какво избираме днес? Секс. Моля? Секс. Това избираме. За секс ли ми говориш? Секс. Секс. Така е, Румене, но вчера в изборния ден си беше чиста проба платена любов. И както свикнахме в последните години, брак по сметка с политиците.
На второ място е прословутата кафеварка на Бойко Борисов, която беше подло похитена. Гледаме изказване на Бойко Борисов от Плевен, малко след като стаята му в парламента бе грубо отнета барабар с инвентара. Взели стаичката. Голяма работа. Ние кабинети сме имали. Бойко явно има кабинети в излишък, но за някои неща въобще не е толкова щедър. Вътре има 2 компютъра, бюрата и моята кафеварка. И ще ми вземат кафеварката, само да ми вземат машинката. Що? Това е единственото ценно, което имам там. Моля ви се да ми я върнат. Добре. Така казано, излиза, че българския парламент не струва повече от едно джезве. Проблемът с кафеварката на господин Борисов се оказа непосилен за българския парламент. Наложи се с него да се заеме не кой да е, а самия върховен главнокомандващ, президента на Република България Росен Плевнелиев! Здравейте, ученици! Тази кафеварка, която някой бих казал, в абсолютно безотговорното си отношение и към себе си, но и към тая природа, и е хвърлил просто в парка. Първенец за месец май е зрителя, който направо подлюти очите на мак Евелина Лютова. Браво, Евелина! Браво, Лютова! Браво и на двете! Има ли някакъв дискомфорт във вашето тяло и колко е по десетобалната система? 0 е никакво. Значи, имам дискомфорт с стомашния тракт. Да, 7 по 10-балната система. Стомах, 7. Това е много неприятно. Проблемите в стомашния тракт винаги са били много неприятни, особено за този, който ще чисти туалетната. Искам в момента да сложите двете си ръце тук и да дишате дълбоко. Това дишане не предвещава нищо добро. Ще пръдна. Готово? Ще пръдна. Добре. Ще пръдна. Чудесно. Чудесно! Добре, че не е в студиото. Ще пръдна. Готово? На трето място изгря звездата на актьора Бойко Кръстанов и неговите ораторски умения. И така в категория изгряваща звезда се присъжда Аскер 2014 на Бойко Кръстанов. Честито на Бойко! Нека чуем няколко думи от него. Не съм мислил, не знам, не си мислих. Ама си казах, че ще съм първи. Там, че ако стане съм тия първите там категории, че те още не са писнали много на хората там да говорят много дълго. Имам чувството, че ето този човек... Той дари от тука и той един тука отиде и то го разбрах по-добре от Бойко. Не съм мислил, не знам, не си мислих. Ама си казах, че ще съм първи. Там, че ако стане съм тия първите там категории, че те още не са писнали много на хората там да говорят много дълго. Тази реч така измъчи актьорът, че звездата му не само изгря, ами направо блесна. Сребърен медал за журналистическото острие на телевизия Евроком Павел Гълъбов. Необоснован оптимизъм за съживяване на икономиката. Съживяване на икономиката няма, но за новото лице на новините не съжаляваме ни най-малко. Идеален е за нас. Добър ден, вие сте с новините на телевизия Евроком. Първо правило на ефирния етикет. Първо преглътни, пък после поздрави. Според мен това не е преглъщане, а древна техника за привличане на почитателки, използвана от дървесните жаби. Първо място и черен колан за... Евелина Лютова! Не! Бившият депутат от Коалиция за България Христо Монов. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, аз за разлика от някои хора няма да пердаша никого, защото като удара става страшно. Хубавци! Браво на юнак Монов! Много хубаво им го каза на ербап гербаджиите. Хубавци! Милица, Христо Монов ми напомня някого, обаче кой беше? Аз ще ти припомня. Елате бе, хубавци!
Много ГЕРБ, а Христо Монов моно. Как ще се справи, не знам. Спокойно, Силви. Крали Монов има и друго оръжие, за което тапи за уши не са открити. Според данните от комисията, в която заедно с вас участваме, те са около 20%. Всеки пети глас е недействителен! Айде, бе! Вярно е! Леле, това парламент ли е, казарма ли е, направо се обърка. За среща на старшина Монов, равнение на лева! Вярно е! И не може да го отречете! Лъжци такива! Тази подписка е невалидна! Силви, на теб ли ти пищят ушите като моите? Какво викаш, милица? Вярно е! И не може да го отречете! Лъжци такива!